След звездния трансфер на Серхио Агуеро, Барселона привлече втори футболист. Каталунците се подсилиха с испанския национал Ерик Гарсия. 20-годишният централен защитник, също като Агуеро, идва като свободен агент от Манчестър Сити. Барселона не е чужд отбор за младокът, който е юноша на каталунския клуб. Контрактът му с Барса е за 5 сезона, а откупната клауза на испанецът е 400 милиона евро.